девет, осем, седем, шест, пет, четири, три, две, едно. Давай! Браво! Я светли лампата, че не се вижда така. Аз ти да стоят на плет, рано той може да е. Сега, мама. Защо се свъртиш, сърдитко, петко, по чуропогашник? Нали кац има рожден дневника кац? И трябва да им пожелаваме сега нещо. Ей сега, нали, трали има рожден ден, сега трябва да й кажем честит рожден ден. Яй кажи честит рожден ден. Честит рожден ден. И трябва да й пожелаваме нещо. Какво ще пожелаваме на Ника Каце? Първо мам! Ника Каце, скъпа Ника, аз ти пожелавам маменце. На първо място да си много здрава. Много здрава ти пожелавам. Да си в супер форма физическа. И всякаква. И след това да си много щастлива, да се чувстваш добре от това, което правиш. Винаги да има радост, да има радост и усмивчица на личицето ти, маменце. Просто да си щастлива от това, което се случва в живота ти. И целувчица за мими. Ти какво ще пожелаеш? Пожелай. Пожелай на Ника Каца нещо. Какво й пожелаваш ти? Какво й пожелаваш? Как така не искаш? Алекс! Да жива и здрава! Да ще играеш след малко, това не е толкова важно. Кажи Ника да си жива и здрава. Да си жива, да си здрава. Точно така! И много усмихната! А няма ли да хъпнеш от тортата? А тати, ти какво пожелаваш на Ника Каца? Пожелава ми да е много послушна и радостна. Дай аз сега да те снимам. Сега и тати пожелава. Така, сега. А ти, Цуци, какво пожелаваш на Ника Каца? Пожелавам да е много послушна, много радостна и да си има много приятели също в училище, с които да е забавно. Нали така? И сега трябва да разрежем баницата. А това не е баница. А пай! Не на четири, ако обичаш. Все пак трябва да има и евентуално за утре мъничко да остане. Внимание! Мъничката Ника стана на 8 години. Тя се роди в 6:20 вечерта на 12 декември 2016. Аз ще сложа сметана някой друг. И аз може малко да си сложа. Тати, а ти? В коя болница, Ника Каца? Къде се роди ти? Къде малка Ника дойде на земята? В коя част на земята? Къде се намира Маунтън Вю, любов моя? Да? В кой щат? Ти на него си дала такова. Трябва да има. В кой щат, маме? Маунтън Вю. В кой щат се намира това? Дай сега да спреме това. Кали! Калифорния! Yes, my little angel. Довиждане! Ти така избра. Чао! На колко си годинки вече? На 8. На 8, браво на те. Какво е любимото занимание? Какво най-много обичаш да правиш, Каце? Да? Гледам, че завъртя до пето. Да играя на компютър. Ма остави тя да каже, бе. А, добре, а каква ще станеш като голяма? Каква искаш да станеш? Кажи, каква искаш? Сега. Продавачка на нещо. Добре, Содърче, хубаво. Домашни любимци да се грижа за тях толкова със сладки. Мамина сладка. Ай, спираме.